Ой, катара!
една пара, обаче сол мармани, колеги, ако може някой тук да дойде да махне чадърите, че нещо взема да се откърза, да не пани върху оркестъра. На най-хаби! Айде ги чекаме! Ако обича Христия, Христия със сядата се
Специално за Ростем от Холандия, клуба дава една пара на оркестъра. За най-коронтната фирма, колеги, продължаваме, знаете ли коя фирма? Продължаваме с английски паунди. За най-коронтната фирма. И пари касиерка, било ми Елена Мечипенте. И за неговата съпруга, дава на оркестъра 20 точки, 30 точки. Елена Мечипенте. Ona vidi ja, puna smilisa.
са къща и за бабата, улъки дидия. Аса гюзет, шекер гюзет, анта гюзет, ой, калиса мириса, алта гюзет, шекер гюзет. И да, сто, стават сто точки за оркестра и за малката Мелиса. Иса, ревене на тата, са, иса, ревене на тата, са, иса, ой, трани са били, са, ревене на тата, ревене на тата, ревене на тата, ой, трани са били, са. Точки общо 110 точки до момента. Я шаре гради.
барабани, колеги, соло. Така, Зете поздравява всички на дансинга. С най-хубавият човек на Величко Памуков. За всички от Зете поздрави, за всички на дансинга. Най-хубавият човек на Величко Памуков. Шоя гүл
на хвапите живи на вас. Парни мала, гошера, туиша моне, пари си. И така, специално интервю и резерв да горят тука на танцига. Хубавете душа! Uita more, manisi. A prichino lata și za Claudia. Bo, duca poprala. Bo, abria sobela. Bo, abria cigindela. Ne pa.
сега ове пет точки поздраве за малото семейство од Кумовете. И од Саши од него да се друга за малото семейство. Добрата шетка. Стабилните красници, лично от малото семейство. А чарчава, ръбие, ме те пати нава. Жало бичу, кривава ръка. Танцувачите да сте живи, здраве, пичале. Ти си моя, чуй ми си. Моде да тази песен. С тебе времето е обратно. Когато ти не си до мене. Всички сте добри, но всички вас, тя ми е една, тя ми е една, извена, извена, пречесната звезда. Жили, жили, всички сте добри, но всички вас, Thank you.
Живи, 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 всички сте добри, но всички вас, да ми е една, да ми е една. И така, продължаваме с Натарския кичен хаварен. Гайда. Е така, гайда кичен, айде. Гайда кичен. И сватои да заповядат на Тасика и Саси Махалаба. Те тук като капа шами не го кесар усити келят. Айде ушета! Продължаваме с нови оригинални, нови, чисто беге, 20 точки. Ти чека Пурбучинска стъпка. Поздраве за цялата махала! Thank you.
Така, Гошо поздравява сватовете от Котел. Янко, Янко и Янка Бакарджиеви. Ники Борони. Ти са уреди са си махала. Лачо те или ги текели лачо. Дава 10 точки, беге. Ключека продължава.